Виж, имам лоши новини. Съжалявам, но решението не бе мое. Не зависеше от мен. Знам колко разчиташе на повишението. Не го приемай навътре. Изгубен. Музика Ръсландал. Оператор Пол Имами. Сценарист и режисьор Дарън Лимки. Правилното планиране е ключът към успешното пътуване. Глава 3. Планиране на маршрута. Добро утро. Пътна помощ. Тук е Джуди. Мога ли да ви помогна? Джуди, би ли ми казала от кога Пътна помощ издава пътни карти от 20 век за коли от 21 век? Съжалявам, но не разполагам с тази информация. Ако желаете, ще ви свържа с отдела за работа с клиенти. Някой друг път. Виж, Джуди, прекарах последните 2 часа, 56 минути и 23 секунди в опити да се добера до Грин Лоун, Калифорния, до Ред Рич, Невада. И честно казано, антифризът и търпението ми са на изчерпване. Невадската метеорологична служба обяви междущатски път 95 за национално тресавище. Бях принуден да отбия по разни черни пътища и толкова много се отклоних, че сега не мога да открия обратния път до някое асфалтирано шосе. Да не говорим за магистрала. Разбирам, сър. Джереми. Моля? Името ми е Джереми Стентън, клиентски номер 22715.